векове наред в душата на Европа просто гори един огън, който я кара тя да покорява, тя да открива, тя да бъде настъпателна и в добрия, и в лошия смисъл, но тя да бъде силна. В един момент този огън започва да бива потушаван и аз дълбоко вярвам, че най-големите антиевропейци всъщност са либералите. Либералите са най-големите антиевропейци, новите либерали, това са хората, тези нови либерали, да, защото това са хората, които постоянно се опитват да изгасат огъня в душата на Европа. Те се опитват да кажат на европейца: престани да се гордееш, че си европейца, напротив, ти трябва да се срамуваш с миналото на Европа, с колониализма, с средновековието. Те се опитват да потушат, да накарат европейца да се срамува от себе си, да не строи, да затваря енергетиката си, да бъде все по-малък, все по-свит. Да, германеца да сяда като мъжкия, германецкия мъж да сяда като ходи по малка нужда в туалетната, да не употребява нищо, да носи турбичка такава плетена, да не се гордее, че е германец, камо ли европеец. Либералите се опитат в момента да скупят този континент. Ако той е скупен, ще бъде превзет и смачкан отвън. Аз затова вярвам, че хората, които сме антилиберални, то срещу този модерен либерализъм, хората, които се наричаме консервативни, реакционни, десни, не просто, че не сме антиевропейци, както те се опитват да ни опишат и да ни прикачат към евразийците и путинистите, нещо, с което нямаме нищо общо. Аз вярвам, че ние сме най-големите европейци, защото ние се опитваме обратното, да разпалим наново огъня в тази Европа, за да може тя да покорява, а не да бъде покоряван. Този континент бива покоряван от поне половин век и това нещо трябва да спре.